ти да потънат кравите? Могат да. Защо имаш лепенка? Тук ли? Да. Нали се удари? Откъде се сложи лепенка? Падна и се преби. Да. Ама имаш много равничка. Право се удари. Аз нощи паднах. После имах рана срещу този, където ще паднах на площадката и там ударих на двете кръчета, но тук вече малко станала. Аз искам